говори бавно, трудно, заеква, но казва, че нали, няма нищо общо по принцип. Не признава. Не признава. С колко огнестрелни рани, само да уточним, е открита майката и причастната? Сега точно огнестрелните рани по делата смятам, че не е да коментирам колко изстрела са. Общо, както каза прокурор Чинев, са 7 изстрела и множество прорезни рани. Момчето брат му е с прорезна рана само. Може ли само да попитам, освен раните с пушка и с нож, има ли данни за нещо друго, което той е извършвал като гавра с трудовете евентуално? И втори въпрос, първият път, когато районен съд издава заповед за защита от домашно насилие, по каква причина, какво е правил той, какво се е случило? Нямаме данни за сега, пак ви казвам, така много сложна експертиза ще бъде извършена с телата и тогава ще бъде вече направено заключение какво точно се е случило. По втория въпрос, имало е подаден сигнал за вербални заплахи, счупил е колелото на сестричката си, блъснал е нещо в този смисъл и веднага сме съдействали на жертвата на майката да се извади ограничителна заповед спрямо нея и бащата. Телата къде ги заварихте? Те спели ли са, когато е станало убийство, или са разбрали, че са в къщата, че станало късно вечерта? Ами той като е влязъл така от анализите на всички доказателствени средства, които сме събрали, те са го видяли и не са спяли. Можем да с голяма доза на категоричност да считаме, че към момента на прострелването им те са били будни. Но това, което прави впечатление с оглед на бавенето на средство, на оръдието на престъплението, пушката, с оглед начина, по който той е влязъл, целейки да прикрие изобщо проникването в училището, до което той е нямал достъп, той е бил ограничен достъп по силата на въпросната заповед за защита и дава всички основания да считаме, че убийството е било много целенасочено, премислено и планирано.